Добър вечер! Утрешният празничен ден ще е хладен и дъждовен. Още тази нощ средиземноморски циклон ще стане причина за облаци, вятър и валежи в западна и северна България. Утре през по-голямата част от деня ще е облачно. Около и след обед на много места ще превалява и прегърмява. Интензивни валежи се очакват в централните и североизточни райони. В Дунавската равнина и по морето ще духа умерен до засилен западен вятър. Абитуриентите могат да са спокойни. При вечер валежите бързо ще спрат, а през нощта и облаците ще намалеят и вятърът ще отслабне. Минималните температури ще са от 11 до 16 градуса, а максималните ще варират от 22 до 26 градуса. По Черноморието температурите ще са по-ниски – 22-24 градуса. Морската вода е с температура около 18-20 градуса. В планините ще е облачно и ветровито. Ще превалява дъжд над 2200 метра мокър сняг. По-значителни ще бъдат валежите в Централна и Източна Стара планина.